и пръсна ги. Застани малко така да се виждат в перспектива. Да, ако не издропи се играта. Разбираш ли, малко така за тях те да дойдат в центъра. Няма нито един скъп, толкова скъп айтем няма, айде. Да, Обаче и на гащите много ми дига и пиеса, аз почвам да се замислям как ще оправя вече като Раина, не знам. Може да почне и скрима, да се... Голям базик е. Гледайте ли неща са ми паднали, дет на време, ще да изкарам колкото идето е по земята 300 евро, че и повече. Storm Shield, не знам си кой, то максимален 3-4 блок. Мемпота, скордове, стрелко на риски герои тук в средата на айтемите. Друго правилно сте определили, пише МП7, да го напишеш МП8. Не. Най-като оправи той, ще го оправи него. Как ще го пуснеш на 7? Те като пуснат филтър, като гледат МП7, хората гледат. Те на МП7 само фаловете убиват елитите. Да бе, ще го оправи сега, с този стрим ще го оправи. Красиво изглежда, не? Така да падат. Аз ги качвам някой в YouTube, може и там да ги гледате. Защото тези в Twitch ги трият там след време. Изобщо ли ги играят базовица с Storm Shield да ми ба майката? Не. Те си трябва нещо да... Просто обезсърчиха таковите. Да бе, събирай ги и да почваме, пък той чот ще дойде после. Добре, пусна ли стрима? Да. Така, да се радват. Абе, тук има... Някой лев ще взема, нали? Това е Скорн, Вилия Вардик и все нещо ще взема това. Аз деца техните легендарни тук е точно ги пада. Ето точно, така. Къде ще почне? Отвънка ли ще почне? Не отвънка. Тук е толкова да почнем от подземя. Все може. Първи, че да е хубаво, да. Тази вече няма да умира. Те почти безсмъртен му. Особено сега по самолет. Защото защото умре трапно. Аз нали съм колко много. Точно колко резит, толкова резит. Супер. Да, видя ли? И лайк има. И ovo различно. Виж аз какъв имам, мога да сложи малко. Аз съм 150 резити отгоре. Не ми трябва да само. Луди. Точно много добре. Защото няма лайк на фит на... Едно 11 не може да ме С него са... Те го казват, въобще не искам да добавиш материала. При мен, тук като ми извадиш от пръстен направя, като оплачен пише даже, няма такъв друг въпрос, като не мога да го грехна. Ето на шо не надеем, че аз не съм с много въпрос.
Чакайте. Какво стана? Ще пусна другата мантра. Хубаво, айде, чуе. С два гласа ще пусна, хем направи земич, хем... Добре. Чай да ги избим тези, че без сме или тук. Късния ротация. Ще ходиш ли сега или? Къде да ходя? Аз съм... Пусна ли? Действа, ако си сложил мантра в Conviction, не става. В смисъл ще слага моята, понеже е по-силна. Руна. Не бе, човек. Аз съм с... Ти си излежал. Сега видях, излежим, да. Нали по-лесно да ги видим? Аз от кога са каня като играеш че смолка и аз, нали, това са... Тя има и пак глас, всеки додж, който направите, хем ще доджвате, хем ще ви вкарва демидж. Хем по-малко ще ви бият. Аз мисля, че като играят два мука се отрази при нещо. Не знам, аз по принцип нямам проблем, сега седя в дисциплината. Не бе, ти си нямаш проблеми, Ама за другите. Ме и за тебе все пак. Значи, аз сложих с два глас, всеки додж карва на тях DPS и то бая. Като доджиш всички едно хубаво, Добре, колко блок съм? 50. 5,2. Това ще дойдем се. значи руната Successfully Dodging Attack has a chance to create burst flare that damage nearby enemies. Древко. Това много са склонни да се играе. То тук може би ще свърши някъде горе. Не, няма да свърши. Или освен ако не свърши пък, не знам, на къде ще ходим? Дайте към долу. Аз запуках някъде. Да не ги убивам, че мога късно да я дам. Близо е си. Трябва да убивам. Аз те не разбрах защо на някои игри се вижда изхода, пък на някои не се вижда телепорта. От кого зависи той? Не знам, аз виждам. Виждам карта съм. Сега не го виждам. Да, виждам го, да. Нагоре, да. На лова, нали, като си с по-хора карта, виждаш по-надалеч. И мисля, че заради това, не знам. Не, няма да заради. Изпарал. Добра играта, будно маска. Браво, Вудото си е Вудо. Има мобове, което е добре. Не е празна някаква играта. Пак може да си прави много прилично АОЕ, нали, като има вече Conviction. Те дори има там разни по форумите пишат, нали, че може да с баклажа да се играе, ако дигнеш много доджа.
Легендарно. Филип Сон. Бас, за 2 минути 2 изкара, човек. Ама, ако искате да слезем надолу, да доразкрием, че да не се разхождаме после. Да, и те с вратички тук, стаечка да го закалим и да слезем, пък още ще се върнем тук да продължим насам. Веско, я ги лепни и двете легендарни. Дай да се И отворим. то по-хубаво да се портим в града и да влезем. И да продължим оттам надолу. И де, че бягаме наобратно, Да, хубаво. Ай ще се портим. като точно на входа там. Тук първото е да твърд шарт. И второто е твърд шарт. Значи два бримстона си напред вече. Да, Бримстона съм напред, да. Ще видим след това. Имам космичната отрек. Знаете. То тук две крачки има. Сектир, да, гледай. Един лоб няма. Бах ти късмет. Добра разходка си направихме обаче. Грешния коридор си. Да. Тревичка? Не съм го ударил. Чакай да. Не съм го ударил, пък твой портал да бяга. Не ми страх. Нямам форма. Мамкам. Убихме, бе. Добре, че ви се зареди форма. Кой трежър бандит? Може ли да стримваш и да изкарвам домчето? Скай, те сливат си кода и гледам един гол не мога да гледам. Що е по-добре, няма правило да се сярната. Да ви кажа, мисля, че тая мантра другата, как се комбинира с калибровата ваша работа, значи по-малко DPS не вкарва. Такова чувство. И аз имам такова чувство, да. Значи сега ако е само един монк е по-викшан, ясно не споря, обаче след като имаш по-викшан, тая е дига дойде. 15-16%. Значи 15-16% по-малко се бият. Много се радвам със всеки да се смена на мантрата. По-лесно ще го направим нещо. Стелко, отдолу пиши, че платени родови правим. Взимаме по един гол да го обичаме. 1 милион на час. Плаща си 1 милион на 1 час.
Няма да се отбира жълтия айкън, да е жълт. Добре. Критам ги това. Какво става? Аз не чувам и ще не говоря. Не, лъж. То уж, като гледах преди 2 седмици пач нота, викам, ай, бах ти кефа, вече ще може по-лесно да се играе на MPD. Уф, то спагал как ме стресна. Пък сега като гледам как бързо ги избиваме, вече ми се струва, че сме вътре с този пач. Определено сме вътре. Ние дигаме героите. Да, защото ние вече ги бием лесно, пък сега още 1 милион човека ще ги бият най-лесно. Елитки бият и стартира евента. Да, аз ли не съм го стартирал, май аз. Пишеш телко. Да, аз съм го пуснал, да. Дълго тук е шпионската програма, пишеш си ти. Сори, да. Чакай, дай да ги извикаме поне тук на широко пилитките. Не ги викай други, този си. Убил тук. Аз така се доста, когато ние си играем на акт 3 и те извън глававиха, той така беше труден на акт 3, някои айтеми само там падаха. По глававиха и много хора почнаха да играят на акт 3, се ядосах сега. Разбирам кой имаш предвид и точно за това аз ние там си отидем на десятка. Те аз не разбрах какво ще правят на път. Значи мобовите няма да дигат живота, по-малко ще... Да, свалят лайфа си едно на мобовите. Като са... Колко повече хора, по-малко лайф имат. Той ме изяде я гадното. Няма дигнете. Чакай, аз ще се дигна, той има време. Те имат много животи. Тук стана и червено и зелено и ясно. На мен може да скачиш. Ама вече не са го направили или още не е пусто това пач? Ще го пуснат сега, той е на 5 ера. Що ме на 5 ера, сега ще влезе в сила. И колкото са повече хора, по-малко дров ще има. Не по-малко дръп, по-лесни стават. Защо играят по-лесни? Сега ще ми обясниш от кого умря. За да играят повече хора на MP10. Няма зелено, няма нищо, отивам да дигам чорки и да са умрях заради. Имаше зелено. Точно на ъдъче вече беше. Продава това на билда. Браво. Сега това често, труда е да го полагаме да стигнем до тук са така обезлича. Йоко дойде слака, рано дигни. Не мога да мина през зеленото, ще умра, човек. Чакай, ще заобиколя от другата страна. На пълен лайф ще е, как ми гледа. Че зеленото много точи.
Цената на Чърчил, нали, положили са някакви усилия да стигнат до тук. И става много хора с по-слабия, ще могат като са 4 чета да правят на 10-та степен. Опа, хел кросбол, зеленчук. Добре, играта е добра. Той е далеч, ама не се знае това далеч модел, модал. Аз съм първен, бе. И изненаден да... на 5 старта, отварям всичко. Хора почнах много да отварям и такива оръжия с такива, например. Много преди никога не съм отварял. Още малко повече ми трябва. GPS и почна да се продават. Даже не е да. Масков девичен, тази мотив може да се продаде. Виж, няма тук това е малко. Кой тук се занимава с Скъсах и подметките. Трябва да бъдеш тук това. О, да, хубаво. Идея треща. Я тук само реши. Колко легендарни, бе? 3 ли паднаха до сега или 4? Аз две имам. Добре мисля, а? И къде не извади едно, а 4. Това да го предлаги, бе. Не искам едната лева.
Хайде. Честито на който Си. Сак. Да, честито. Махнаха тази осмица да ева. Отпред осмица, много време ще. За тази рядка колко време си да знаеш. ще умрат тартина. На мен скачайте. Къде сега ще ще те убият? Как не ще убият? Ако някой си вижда нещо в този бялото петно, където се събират всичките магии. Това тема, някой си ще го вижда. Виждам едно бяло петно, не знам какво виждаш с толкова. Аз също виждам едно бяло петно, обаче знам, че трябва да стрелям към бялото петно. Държа си пръста на щита, на балона. Тук малко дизелна, може да ги намалят. Сега вече и картата ми е добра и то само или 15 скила. Нашите 2 скила и вашите 2 са както планира. И зато и не са почнат да те защото това да им върви изобщо. Маля, отгоре колко папач идва. Я си пусна формата, че да стане по-бързо. Сладя. Бая много го избихме, не падна легендарно. Що бих без форма? Заради това. Сега бих с форма. Аз за да блъскам тебе и аз без формал да бих понял. Чочо, дигнах ли да че избягах, бе? Не. Ще изчакам слабо.
Се ма прекъсват мамите. Уф. Нещо не ми дава да дигаме. Ставче звездичка. Само че став ми звучи като Бримстон. Той изглежда като Бримстон. Те трябваше направо така на някои звездички да пише Бримстон. Той може да го даде в акъл там. Като съвет. Честито, кой дигна? Направо да се прави Бримстон, да не ти пада тайта, не? Бримстона може да изглежда като едно куче с дела точно в Бримстон ще да на карта. Мен ще да ма кефи, Коледното. ако бяха направили, като пуснаха там с кой пач беше, те с легендарните с лъча да се виждат. Им писах да го коригират на другия пач, викам те с легендарни кафевите да са с такъв кафяв лъч, пък зелените са зелен лъч. Ще да е много яко, ама смяха ми са там отдолу, че голяма работа било с какъв лъч било. И Blizzard явно нищо не предприеха. Винаги има тук, не знаеш, има пубертет, че са хормонални, дето код кажеш, ще обратното казва. Да. Аз се казва трол. бях пуснал в занимателство за канала, казах, и тя се продаде за 90 милиона. Лоу. Винаги има такива разни дето. Това е колко. Изкарайте ги от тия зелени с посидите. Аз да искам, зелените не мога да си да. Аз с този репорти да искам да му да я дават. И аз не мога да знам, някой ме затисна тук. Стоях, обаче накрая накрая изчакам да дигна. Само, че не чакай от мен, защото аз бягам. Аз си спасявах душичката. Муха го видях до мене.
Йогурт, Кландало и Гьотела. Аз съм много горе, ще кача 90, така да помня. Аз се качил, аз почти пода. Не ги оръжие изкара, да е. Чудна работа. И аз съм 90, пък не съм напълнен. Чувствам се ощетен. Предсакам. Направо. Ще има близо да те върнат 8-9 накрая, да дигнеш 90 и ще се положиш към 10. Толкова отговорна пак и правошение. Не можеш ли да е дук? Personalitatea am probat pe ea, problema. Тетенька, къде ви прибе? Съборил при малко, че ме стресна. Николя. Какво направихте, ма чоча? Ай, ще измета вътре. Сега не виждам нищо. Какво направихте, ма сладичка? А? Какво направихте? Била ли направите? Била ли направите? О, да. Много ми светни памет, това имаше и тук на 19 години. Ей, сладоравно. Биладжийки малко. Биладжийка малка. Чоченката? Какво я прави чочето? Какво прави сладката? Ако неподобни талмаш човек с 6 по-виновни да използваш интернет и процент лайк. Съм бил. Здравейте, как сте? Здрасти. Тя е била гладна и е свършила Аз ще храна. отида да пуши. Много препречето, така не се да ви кажа. Той е много толнаря преди. Явно има нужда да почини. Ами той изкара 2 легендарни, заработи си 2 Блинстона. Сега твой ли да ги извадиш? А, ги изкара преди да дойдеш. Тъй ли? 2 Блинстона.
Ами няма да откажа, ако нещо ми се прави. Аз пък викам, ще го откажеш. Ще... Утре кой е, бе? 24-ти, ли? Къде са ти с мока? Да. По-бързо нападат. Не играем с Хантара, но... Не ти се знаеш. Тая костенурка изобщо не я видях от вихърчетата. Къде е Чочо, бе? Няма, не е така, Бил знае къде съм. Защото там Къде виждах... са препарирали децелко? Да, оттам сте били един върху друг, защото една точка виждах само. да.
Като вода и бахти Наталия. Спрямо моята ми дига с 14 хиляди. Наталия Ринг ли е той? Да. Че и двама падна. И по-слаб, ама. Бахти Наталия. Дали не виждам много прах. Оттам ги не виждам Но бе, много. оди. Какво? Легендарно. Кой беше Хейли Кросбол, бе? Не знам и Хем Кросбол. Трябва И кой е? Мантикора ли? Не, той май не беше, май само Кросбол беше. Или е Хеви Кросбол? да. Няма хеми, хем пиш. Хент. Ма Хент е One Hand, значи. Хент Кросбол не е Мантикора. Хент е за една ръка. така го би. Я го линкни, не че го линкни. Той трябва да е Кросбол за една ръка. Да. Може би он и Каламит или кой беше. Ето я, да. О, че не е лош. Гледа да пусна. Много малко девече, че е хубаво. 1000 не е толкова много. Хубаво. Ще се продаде за някакви пари. Много е така. Да, Не са други. Сега ще се замразявам. викаш си играем на замързянка. Да, всяка ще стане. Ще обмата карта. Добре, побиете долу час си писал. Значи ви биете една, аз бия три. Имената се отдели тук надолу.
Ти си як не облака, можеш и 5 да биеш. При пенсия можеш. Да, ако се облакаш. Ти явно си бил по-долу, затова тия мишки като луди танцуват тук. Иначе ти им показваш къде имаме. Да, с този knockback. Моля? С този knockback. Това ли е всъщност с което ги замразяваш? Не, те ни бутат. Аз доколкото разбрах от теб, когато ти кликни, тогава ги замразяваш, нали? Не, тогава ги държа постоянно замръзване, иначе се ги замразявам. Замразяването всъщност скилник ли е? Да, Разбрах аз. И къде ще ходим? Навънка ли? Сиджа. Към Сиджа? Аре, колко народ има. На раки грози. Да, аз съм фул. ела само да виж нещо да не ти падне, после ще ти разпространя. Много народ долу. Ако искате, като бим Сиджа да продължим и на Скорпионите, там да изчистим някое друго ниво. Да вземем оттам много експириенс да взема. Аз ще да едно нещо пък трябва да проверя. Може да... Само мобилно. За една минута може да починем. Ти трябва ли ти кажеш? Да се разберем. На такова дали може да се вземе някой кит, бе? Като пак съм, как се чупи кола с лево 15 година отпада. Право. Да, да го покажа, да го ликна и аз съм бил на такова и написа хейтера. Показвай. Това за втори път така се шива. Добре, че съм много хубави нещата. Това толкова много хубаво, аз не го виждам.
бати пръстена. 74 импезиум, 8 атаките, 28 крит, 6 критчено. Не пазя такова нещо. Също вижда, Не се позволиш това. Че не е спал. чакай кой. Трябва да чуш. No. Абе, бати, лаковата история, брат, че Батиста прежони и седи и си. Колегите се ебават не са. Не е интернет, човек. Шибаната щайна трябва да преинсталирам. No. Как се опечето я, Кона, to smo razbi. Тук дали има врата? Видя ли нещо? Също не може да види. За моето не може да види. Не са ширини, чорчове. Няма. Има врата, но не какво. Извади един ключ, отвори ли? Не мога. Двете ми ръце са взели. Мечо, няма. Пак шапко отворих. Това. Жълто. Да. Ама не от тия другите неща, не са изразците. Бедил се, бедил глупости. Сладка.
Селко е на този файт зрител. Ами, на половината съм зрител, да. Не, бия, защото пия постоянно колби и на кулдаун си ползвам скила за хардкора, дето вместо да умра ставам на 45% лайф. Шоу да обитаеш, ти съм го нямал, Така е падно. Тъй, че бие общо взето на половината обаче. Защото през другото време чакам. Някой кулдаун да се зареди. Ще ходите ли до Ахато сега? Ще поспираме или? Аз ще спирам. Не, и аз ще спирам тогава, сега ще ходя. Не, играе, ама ще остане ли да играеш? Ами, няма да се чудя, но ще не съм.